Прокурори и следователи от цялата страна се събраха на национално съвещание срещу натиска върху българската прокуратура и за отстояването на нейната независимост. Считам, че всички ние сме тук, защото е достигната червената линия. А тя е застрашено върховенство на правото, неделима част от което е независимостта на българската прокуратура като част от българската съдебна власт. Сега ще ви кажа защо ние сме мафия. Мафия сме, защото внесохме в тъмнината светлина с дела, а не с думи, както е завета на апостола на българската свобода Васил Левски. Мафия сме, защото показахме, че няма да допуснем двойни стандарти, едни за хората с милиарди и с политическо и медийно влияние, и други за останалите българи, така както беше десетилетия. Нормални, в кавички, при всичко това описано от мен, са политическите атаки и опитите да бъде унищожена българската прокуратура, макар и под прикритието на борба за демокрация. Това е причината ние да сме лоши за лошите, което означава само едно, че сме добри за българските граждани и общество, за тези, които ни плащат заплатите, и това е единственото важно. Означава, че си вършим добре работата и оплашихме тези, които не искат закона да е еднакъв за всички и да не се прилага за хора с пари, възможности и влияние. Независимостта и автономията на прокуратурата представляват естествена последица от независимостта на цялата съдебна власт. Мисията ни е гарантиране на върховенството на закона и защита на обществения интерес. Нашата защита от политически или какъвто и да е друг натиск е именно независимостта. Нашия глас трябва да бъде чут, да бъде казано ясно, че българската прокуратура е и следва да остане независима, за да може да изпълнява своите задължения. Напоследък се чуват гласове за лустрация, за реподбор, каквото и да значи това. Това е тази червена линия, която ние не можем да допуснем да бъде прекрачена. Участие в националното съвещание взеха над 700 прокурори и следователи от цялата страна, парламентарни представители, както и дипломати от страни членки на Европейския съюз.